Здравейте! Днес съм тръгнал да ви говоря за деменция и Алцхаймер, какво общо имат с нашата сила. Деменцията и Алцхаймера представляват изключени нерви по нашето тяло и заради това мозъка не може да говори с мускулатурата и също заради това, че мозъка изисква най-много енергия в организма. Най-важното е, че я изисква, защото той праща сигнали чрез еферентна нервно-мускулна връзка, праща сигнали по нашето тяло. Чрез мозъка говорим с мускулите и той може да ги използва, той ги управлява. Деменцията и Алцхаймера са болестта на века. Защо? Защото главно ни се изключват нервите. Нервната система не може да работи, понеже е отслабнала и не може да върви ток по нея. Силата с какво помага? Когато имаме сила, тялото може да използва тази нервна система. Когато тренираме за сила, ние можем да активираме нервната си система и съответно мозъка започва да работи много по-добре. Когато сме силни, и органите ни работят по-добре. Когато сме слаби, изпадаме в саркопения и органите ни отказват. Така, нарисувал съм ви една графика, която сега ще я обясня. По нея ще стане по-лесно да разберете какво се случва и защо е толкова важна нашата сила. Ето я графиката. Така, тук съм нарисувал в едната посока надясно с 100 години, от 0 до 100, а нагоре съм нарисувал процентите на нашата сила. От 0 до 100. Така, представете си сега, че аз съм човек, който има 40% сила през живота си. Нали? Какво значи сила? Значи, че аз мога да клекна с двойно тегло над моите килограми или всеки един от моите крака може да вдигне моето тегло. Друго, какво значи сила? Значи, че мога да се набера с двойно тегло на моята тежест. Или всяка една от моите ръце може да ми набере тялото, да разчитам на нея, да го вдигна някъде или да се държа на нея, само на едната ръка. И другото е да мога да вдигна моите килограми над главата си. Така се определя сила. Доказано е, че точно това е сила. И сега, когато аз съм човек, който, ето тук съм отбелязал 60 години. Аз съм човек, който има 40% сила или мога с 40% да вдигна моето тегло с краката си, да го дръпна с ръцете си или да го вдигна над главата си. Окей, тази 40% сила, както ми върват годините от 0 до 100 и тя така върви. Напред, напред, напред. Изведнъж тук стигам тези 60, заветните 60 години. Те може да са по-малко. Обаче силата, когато ми е на 40%, изведнъж пада рязко надолу. Това е много важно. Така, представете си, че съм накратко с 70% от моята сила. 70% значи, че аз съм вървял така и графата почва по-бавно да пада. Какво значи при 40%, че пада така графата, като ми изчезне силата? Значи, че аз съм вече, например, 65 годишен човек, който не може да си отвори един буркан. Имам нужда някой да ми помогне да си отворя буркан от магазина. Второ, не мога да кача една стълба или не мога да слезна по една стълба. Дори да живея на първи етаж, стълбите на входа ще ми бъдат проблем. Тротуара по улиците ще ми е проблем и ще го заобикалям. Окей? Или, съответно, както се досещате, няма да мога да се къпя сам, няма да мога да се пера сам, няма да мога да клекна, да си вържа обувките дори и безброй неща. Силата, когато е на 70%, е по-добре, както виждате, по-добре стоят нещата. Но тази сила е най-добре да е на 100%. Тогава няма да имаме никакъв проблем. Никой не е казал, че силата трябва да е на 100%. Тя може да стигне 120%. Окей? И никой не е казал, че силата не може да се възстановява. Представете си, че аз съм на 40% сила и почвам на 35 години да тренирам за сила, понеже силата е функция, тя не е нещо друго. Функция като
функцията да се научим да пишем на тетрадка българските букви. Просто функция е. Това е умение. Тя може ето от тук да почне да се вдига, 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 да се вдига. Може би и по-бързо. Окей? Силата е изключително важна за нашето здраве и тя ще даде дълги години живот и отделно ще придаде живот към нашите години. Затова силата е здраве, здравият мускул е и силен мускул и хелти и затова аз съм се насочил на там, а не на други места. Благодаря ви, дано ви беше интересно и много полезно. Бъдете живи, здрави и силни!